Казвам се Калоян Костадинов и съм агроном в земеделска кооперация Генерал Атила Зафиров, село Зафирово. Обработваме 23 000 декара земя, с пшеница сеем около 10 000 декара. Процесът на обеззаразяване е изключително важен, защото обеззаразяването е първата стъпка към защита на житните култури от болести и осигуряване на добър добивен потенциал. След старателен анализ на продуктите, предлагани на пазара, се доверихме на Vibrance Duo, защото Syngenta и Vibrance Duo осигуряват защита на пшеничните посеви от самото начало. За първи път тази година ще използваме Vibrance Duo. Доверяваме се на Syngenta и на Vibrance Duo, защото ни гарантират добро покритие на семената, вигор ефект и защита от всички икономически важни болести при пшеницата. Коренна разлика в резултата за по-добри добиви. Би било хубаво, ако и за останалите рискове в живота имаше Vibrance Duo.